Виж как бързо и лесно можеш да регистрираш щета в Групама изцяло онлайн. Каско или имущество, или разходи по здравна застраховка. Всичко става само с няколко клика. Бързи бутони на началната страница на Групама застраховане ще те отведат към клиентския ни портал, през който можеш да регистрираш своите щети. Там се намират всичките ти застраховки. Избери здравно застраховане или общо застраховане, където са застраховките ти каско и имущество. Попълни данни за застрахователното събитие, кога и какво се е случило. Системата автоматично ще посочи полиците, с които разполагаш. Достатъчно е да избереш по коя от тях искаш да заведеш щета. Допълнителните данни, които трябва да попълниш, са минимални. Нашата система автоматично е въвела част от информацията на база твоята полица. По застраховките каско ще трябва да посочиш и къде се е случил инцидентът. Не забравяй да кликнеш на бутона «Добави обект риск», за да потвърдиш причината за щетата. Попълни данни за контакт и номера на банковата сметка, по която да бъде преведена сумата по щетата. Ако ползвателят е трето лице, посочи го със съответните параметри. Прикачи наличните документи, доказващи случилото се. Добре е да си ги подготвил предварително на лесно и достъпно място в електронен формат. Накрая остава само да потвърдиш попълнените данни. Готово! Това е. Претенцията вече се обработва, а ако е необходимо уточняване, екипът на Групама ще се свърже с теб. Както обещахме, бързо, лесно, изцяло онлайн. С Групама. Нещо умно и човешко.